Скъпи съграждани на община Петрич, първо искам да се извиня, че няма възможност да бъда в студиото на телевизия БАЦ, но искам да бъде излъчено от телевизия БАЦ. Скъпи съграждани, дойде време да ви благодаря за първи тур. Благодаря за доверието, което ми дадохте. Доверието, което ме кара да се върна отново в Петрич и да градим заедно Петричката община. Затова, независимо манипулацията, независимо резултата, аз съм доволен, че има промяна в Петрич. Скъпи съграждани, аз ще подкрепя Стоян Рудиков. Подкрепям го, защото е един млад, талантлив, амбициозен човек. Искам промяна в Петрич. Затова, пак повтарям, аз подкрепям Стоян Рудиков. Мисля, че и вие ще подкрепите един млад човек. Да гледаме за бъдещето, за нашите деца, бъдещето на Петрич. Благодаря ви!